Pane, gospodču, mojte mu Litvy, yes! Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedover и в момента сме отново на тази голяма шитава картичка. Толкова много хора сме, че не знам, просто не ми се броим. Едва трети рунта, аз си мислех да изчакам да се смени картата, но когато видях, че е трети рунта, аз си казах да фак, ама то света ще свърши докато се смени тъпата карта. Пък трябваше да чакам адски много време, те рундовете май са до 8 или до 12, някъде до там. Абе, не са никак малко рундовете, така че сука. Абе, сука ти на... да не казвам какво. Уу, перото става червена линия, мале, това педо е в... няма да казвам какво, жените знаят. Така, то вече се разбра. Къде изчезна обаче? Дем. Кървящото педо. Педо с... ужас! Те са две перота! Леле, мале! Война болка! Опа! Ау! Дем! Аз ако не направя някакво простотия, няма кой друг. Чи се бе! Така, ето го там нашето педо. Ама! Чи се бе! Най-накрая. Добре. Мале! То се прави на кенгуру май. Нямам си никаква представа къде изчезна едното педо, пък и другото. И двете са беседно изчезнали. То така е по-яко, даже ще ще още по-яко, ако са три педота, понеже сме адски много хора. Те и две няма да се справят. Ще ще е интересно, ако някой хване другия и другия да става педо. Мале! Тогава ще ще е още толкова по-яко. Опа! Dancing pedo is coming. Уау! Аз как обаче си го приемам на майтап, то перото взе сериозно да се доближава. Дали да ви гарантирам 100% оцеляване? Не знам. F3, какво е F3? Отде да знам. Да не тъцум случайно, но нямам идея. Аз не мога да се видя. Така. Чайте да не си хъба стамината. Абе, колко милиарда точки направих аз? 889, браво, аз не трепкам. Със си така от милиарда години. Колко яко. Толкова може да дава и по една точка. Какво да ги правя? Едното педо е там. Ами другото педо къде е? Тейм. Добре, пичове, как е възможно да не виждам педото, като... ето го едното. Това е Сатан. А той е другия къде е? What? Издирва се. Мръсно педо. Мръсно педо. Нечисто кръвно. Избягало. Спрял да върши това, което му е било казано и... айде. Rest in peace. Абе, той е там да не влезе в една хрупичката. Я да видим. Да, ето го. Седи и не мърда. Сатаната! Седи и не мърда. Краде душата на този... о, боже, чайте да не открадне моята душа. Абе, то стеше много бърз, бе. Той има ли спинт бустове тука? В конзолата се пише Egg Dance, окей. Той е Сатан... о, той е админ. Мале. Той ако може да играе и да обяснява на хората, ще е най-добре. Какво мислите? Каза, че няма да ни убие, окей. Дали да му вярваме? Ей, не се пързари само да не ти... опа! Изкарах си акъла! Ху! I got a name for you, Satan. Stan. Найс! Ужас, добре, ами сега педото е... този. Друго педо имаме ли? Първи спиши, че са две педота. Добре, защо обаче едното педо... аха, ето го! Ооо! Фатим. Сука, блят. Опа, чайте, че малко се позабавих. Пляс. Хуисус. Просто ти колкото искате. Ау, афакътата, мале, изпогълтаха се. Охо, този път и двете перота са активни. Добре, сега играта ще бъде малко по-напечена. Защо си сложил конус на главата, бе? Някой да вземе да ти изпуши. О, боже. А, те натам се качат добре. Те натам, аз пък натук. И така.
Я да видим сега. Чайте, че аз как падам от тия тука тръбички. Направо. Красота. Охо, ама така като гледам доста хора се споминаха. Къде сте педота? Искам да ви видя къде сте първо. И ще скоча. Проблема е, че не ги виждам. А пък, докато нямам видимост, няма да скачам. Защо не мога да мина от другата страна? Охо, здравейте момиченца. Какво правите? Help me! I'm falling! Oh my god! Да ръка бе! Или нещо друго. О боже. Не! Чекайте. Чекайте. Oh fuck. О боже. Ужас. Как ще се изтърбуша? Просто бедна ви е фантазията. Не мога да скача тук горе. А, fuck. А, добре, качих се. О, о. Така по тръбата. Така по тази тръба. Аре де! Добре, мисля, че е достатъчно високо, че да си ходя прав. Все пак не съм 3 метра. Грозна гледка. На къде беше по-добре? Ами, често казвам, на там обаче няма минаване. Перотата, ало ето го едното. Кавай скин. А, не ги знам. Бъдер форвип, я да видим форвип какви са. Окей. Се тая. Колко ли струва да си вип тука? Мога да погледна, ма не ми се занимава. О, знаете ли какво? Е, също стопък е било твърде лесно да се качиш. Така. Оу, да. Аз мога да се кача от тука сега. Ама... Аз съм идиот, аз съм идиот, паднах. Минута и 30. На тая карта не е толкова, не знам, вдъхновяващо да си играе, понеже рядко има шанс да те изядат. Затова смятам да тръгна да търся педото. Къде си педо? Да, аз дори не мога да го намеря. Аха, е там. Окей. Падна то. Ей, чичко бълхичко. Ела тук. Ой, тук и другото педо. Ао да. Ао да. Боб чурба! Ела тук. Владимир! Владимир! Ела тук. А те си играят. Ао, ао, найс. Той не ме вижда. Хаштаг, когато си правиш бавка с педото. Опа! Ама аз накрая ще взема се самоубил от падания. Опса. О, не! Пазалката на смъртта. Фак. Фак. Качи се, качи се, качи се. Бързо бе! Не мога да скача. Добре, перото някъде тук беше. Аз сега нямам друг вариант, освен да падна във водата. Така, ето го там. Еми, 5, 4, 3, 2. Едно. Раунд уинъра ми. Често казано изпомряха доста хора. Сега не знам точно колко, защото сега всички умряха. Ама, дано съм педо, дано съм педо, дано съм педо. Плиз. Мечтите ми! Те са живи! О, да! Yes! Yes! Аз съм педо. И аз съм the only педо. What the fuck? Едно единствено педо и това съм аз. Мале, Господ, чу моите молитви! Йес! Така... Дифрути умря. The Shadow is now free. Alive victims. Къде ще ходиш, уе? Няма да избягаш, няма да избягаш. Пипам те, пипам те! Ау! Щупих ти врата! Ау! Щупих ти на тебе врата! Рошко, ела тук! О, то, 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 още едно рошо! Олололололо! Олололо! Не, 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 не! Няма да изигаш! Не! Блъсах се като идиот! Има много джамбу стоя. Хм...
Той седи тук АФК. АФК. Оу, да бейбе. Вече убих 7 човека. Нали? 7. Да, точно 7. Ела тука, ела тука, няма да избягаш, няма да избягаш. Така си играе като педо. Изнасилване на Макс. Оу, oh, yeah. Да. Какво сега ще ми се подиграваш, а? Чакайте, че дъртото педо трябва да почине мъничко. Ей, тук няма как изкача. Дем. Тук сега стана малко по-сложно, останаха много малко хора. Все пак аз успях да убия горе-долу половината. Получих 15 точки. Ха. Така. Ех, те ме гледат. Те ме гледат къде ходя. От не. Тук няма как да стане работата. Имам много малко време обаче. Прем. Ако ми скочи изневиделица, те му очакват вече, де. Аха, ей, това там момиченце е заспал. Това момиченце тук е заспал. То не ме очаква. Сатан! Това е админчето! Ела, ела, трябва ми да дадеш админа си. Чули? Трябва ми да дадеш админа си, защото ще умреш. Ще умреш, аз ти казвам. Умираш! Уу, за козата ще те дръпна. Не се обръщай! Аре де! Ама аз не докосвам! Умри бе! What the fuck? Защо не умираш? Защо? Умря, най-накрая. Гапча! Админска плът. Ау да. Мат, пис, Бени! Бени! My favorite YouTuber killed me. Вау. Вау. Ужас. Ужас. Мацо! Мацо! Ха-ха! О, да! Убих точно 50% от хората. Не, също един е напуснал. Плеер с 20. Така че... Я да видим. Мисля, че се справих доста добре. Той е. Вадим има също 10, така че аз се нареждам на първо място, понеже най-скоро ги направих. Оооо! Ела така. Нямам време. Нямам време. Моля ти се, лада, си взема първото място! Не! Fuck off! Damn. Стига. Стига. Край. Пичове, справих се прекрасно според мен. И така хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако така може да го лайкнете, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, да се намесите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Instagram, Snapchat и всички други такива глупости. Може да намерите до официалното и бъде, че гледахте. Ба-бай!